Така, прехвърлям се вече в играта. Само да размени номерата на двата отбора. Отново. Вече пътвали този път ще са отбора отгоре, в червено. Имигрирате тук, ще има нещо интересно. Така, връщаме се към играта, където в момента обичам пражвали инвейдват. Долу са и сидят на трайбуша. Мимо ди екзотедон, трябва да дойде тук. Трябва да дойде тук. Заред тук. Трябва да дойде тук. Така, подарение си героите и маната са на място. И сега какво ще направят обичам пражвали. Магарен Кемик изпитват голямо желание да се бият първи лявол, доколкото виждам. Вместо това ще отидат да стигнат червен бъв на Мимо. Сложиха вордове играчите на Магарен Кемик около червения си бъв, за да знаят дали ще го вземат. Обичаме пържоли. Виждаме лорд за обичам пържоли, а тук и ето тук имаме за Valdian Gaming. Мимо ще вземе червения пъв. Същото вече направи им изтоган. На левел 2 вече е той, уби всичко на темпа. Също направи и Мимо The Exalted. Има това, това че тук играчите на Valdian Gaming и няма да се подадат толкова лесно на Ксинзао. Тук я видим, нищо не се върху изтоган. Има пинг тук, не знам защо. Но изтоган сега се взима синия пъв, а Мил вече го взе. Авакарт доста преше се опитва да наложи на Airwalk. А долу чушката много демидж взима от Lazy Shadow. Разменят си доста демидж от двете адекерите, но Lazy Shadow се хилва с бисквитка. Един от малкото играч, които си правят така мастерите, че имат бисквитка. И сега сега е хванат от чарм на Слуп и Мимо обаче за къснето. Доста. Значи можеха да вземат First Blood на Мистоган. Канава не оцели тук той. Но сложи две цвета и има розов лорд. Но с не вече може още да поеме Сона. Уишипър сега е хванат, Мимо The Exalted Dawn е пред всички. Уишипър пада за First Blood. И сега остава Мистоган срещу двама. Ще гони Мимо. Гони го. Дабл кил тук става за Слупи. И сега Слупи ще бъде още по-зъл на линията с дабл бъв от толкова, толкова рано. Четвърти левел вече е Слупи срещу трети левел Уишипър. Мимо можеше и да не умре тук, всъщност, според мен. Не успях да видя дали успях да го пуснат още нещо, но мисля, че можеше и да умре за нищо. Авакарт сега бива хванат какун на Елис. А доста, доста интересно, чушката вече пушва Lazy Shadow. Lazy Shadow вече се използва бисквитката и няма толкова sustain. И двамата са само с Dora Ring. Airwalk сега се сбива с Авакарт. Мимо също е тук. Не успя, не успява карта. Може да вземе кил, ако беше ударил Елис. И вече 3 на 1 е резултата.
дава кил за Слупи и един кил за Мимо, заедно с двата асиста, които взе от киловете на Ахри. Много ще бързо опитва да се върна на линията си, но Слупи вече на средата на 5-ти левел, а Слейн е почти 5-ти левел. Има още малко. Ако стане той 5-ти левел, мистодон отново е на мид. Но вижда, че нищо не може да направи заедно с Вишипър, който най-вероятно сега ще бъде дайвнат. Не, отказа се мимо. Тъй като не са виждали и черно от известно време. Не ми се дайва все още. Но си толкова напред в момента. Слуби тук не успя да цели с Чарм, все пак близо доста навътре. Много демидж прави и на двамата. Уишпър ще падне за пореден път. И Слуби продължава да бъде с дабл бъв. Ами с тогава не избяга. Успя да избяга всъщност. А Слуби вече се сваля кулата на мид. Тя на хал хелт. Долу чушката. Доста продължава да пушва той, продължава да води по крип. Може за момента нищо да му каже Езрел на Blaze Shadow. Ксин за Вояри, бутат кулата на мид. Единственият, който застава в момента на линията си е Елис. Но той е пушнат 24-7 от Джейс. Много, много демидж сега върху Мистоган. Ще успели да падна Мистоган, за малко беше тук. Една секунда или 1-2 мм по-надолу, ако беше под Сансуп и можеше да направи кил. Значи ще продължава да е агресивно направи. 2-0-1 е парито на Слуби в този каунтер лейн, който се опитва да направи Уишипър, но дори с каунтер на Ари не може да направи нищо в момента Уишипър, от което е доста зле в момента за Bulgarian Gaming, тъй като парят на две линии и третата има един кил, ще има един дед само, което не предвечертава нищо хубаво за отбора на Bulgarian Gaming. Сега гонят чушката. Шейшен обаче няма ултимат. Не знам защо е толкова агресивен. Няма е заера, но това не означава, че Кейзи не може да избяга. Не се взема нищо. Ерлок сега доста агресивно пуска и игнайт той. И успя да вземе кил над Авакарт. 5-1 е вече резултата. Канова се връща с Зайра на ботлейн. Не, защото вече няма мана. Джерон отива на топлейн. Не взема малко фарм и да прицени малко този Елис. Мимо сега хваща Мистоган, но вече се уби. Беше една идея по-далеч за този чарм. Успя да вкара Q. И сега ще видим Tower Dive, Слупи. Мимо The Exalted и Airlock. Мимо най-вероятно ще падне, да. Ето че мимо пада. Но това ще бъде Double Kill на топ лейн. 3-0-2 вече е Слупи, а Airlock е 2-0-2. Почва да пада по хрип, но това няма в момента никакво значение за играта. Тъй като той е напред с едно около 500 голд. Lazy Shadow изостава с 200 голд. Този Ezreal.
на милиони, просто разликата е огромна. Огромна, наистина. И ето тук ще сноубол от обичам паржора. В момента почти 2000 разликата между мидлейнерите. Канал сега стана много малко. Шешен се флашва, за да направи малко демидж и да убие. Дабълки обаче за Зайра е това. Не може да бъдем особено доволен чушката в момента. Взеха два кила и той не получи нито един от тях. Може да вземе едни приятни 600 гълд. Вместо това получи доста по-малко. Айрлок, нова на кула. Аз лупя с червен бъв. Много демидж прави той върху Уишва, просто не е истина. И той вече 4-0-2. Мимо и чушката правят дракона, всъщност само, само мимо го е взел. Дошъл прекалено късно и нищо не е направил като демидж. Чушката сега се бие с Лейзи Шадо. Само ще даде доста по-бързо от Зайра. На топ лейн имаме ганг на Airwall срещу Airwall. И 4 на 10 вече резултата. Няма им се е получил на Мистоган и Алакарт. Се успели да вземат кил над Airwall. Много агресивно. Чушката върна се, той вече има Potion, има BF Sword, Lazy Shadow, два Long Sword, Vampiric Keeper и Doran, зато с Berserker Greaves. Отново тези Berserker Greaves. Защо? По дяволите, защо? Аз хубаво сега се крие тук. Но тук ще видим Five Man Gang. Защото той се случи. Кулата им пада на Bulgarian Gaming, точно така. И вече са 3 на 0 кули, 10 на 4 резултат, 7000 гол почти. Айде, 6. Лези Шадо приема доста мъжки от имата на Кейтлин. Дори се опита да се скрие зад Шайшен. Не оцели нищо от имата си. Алакарт сега е долу. Сега тук може да стане 4 на 5. Трябва да избягат, според мен, тук играчите на обичам Пържоли. Мистоган обаче ще падне. Не, няма да падне. О. Вау. Канала сега много демидж пада върху него. Алакар ще падне. Също прави Канова. Чушката взима Уишипър. Шайшен сега се хваща на капан на Кейтлин. Това е много опасно за него в този момент. Мистоган обаче скача и взима един кил. Сега става чушката сам срещу трима. Ще направи дабл кил, ще успее да направи трипл кил. Има и червен бъв, той вече е трипл кил за чушката. 16 на 5. 15 на 6 всъщност. Airwall ще вземе кулата на топ лейн. Ще продължи да пушва той. Много, много силна битка за отбора на обичам Пържоли. И чушката тук се наяде зверски много. С 3600 гол ще се върне той на 14-та минута, след като вече има BF Sword. Това ще означава директен Infinity Edge за него. Очаквах Bloodthirster плюс Zeal. А, Infinity Edge плюс Zeal, плюс Doran, плюс Potion. Супер. А сега го спрях този Кейтлин. Към 14 минути с Infinity Edge Zeal. Мистоган отново е хванат с Лупин. Ще успе ли да върши кила той? Да. Сега обаче и Уиши Палитва. И ми мирише на дабл кил за Слупи. Точно така. Аз много болна към много тази игра. Обичам Пържоли.
той вече е 15-та. А ние имаме 17 кила за обичам Баржони Канова, сега не бе оцелена тава карта. Чушката взима кула от втора кула на мид, Мимо и Канова бягат от трима. А Слупи и Чушката ще вземат инхибитор през това на ранга. Нямат желание да се бавят тази игра, обичам Баржони. Ще вземат всичко, което е тяхно, а това е абсолютно всичко. Чушката сега ще падне обаче. И това ще е шатдаун. Които пари ще отидат в Мистоган, който беше много близо да ги загуби. Суби сега влиза сам, убива Езрел, просто го изпари. А макар че сега ще успели да оцели Суби. Суби сега трябва да бяга бързо, но няма как. И той пада от Алакарт, а Ерлок взе Лишипър. Той ще се опита да вземе и Алакарт, не успя обаче. И това е дабл кил за Чейз. И въпреки това време е бурата. Само не тролвайте, моля ви се. Не пропускайте тази игра да я вземете. Минутата е 16-та, резултатът е 19 на 9, доста по-различно от предната игра и имаме близо 10 000 гол от разлика в полза на обичам Паржоли. Слупи е 8-1 с шапка и де това реграспа на 17-та минута, преди 17-та минута. А Чушката е с Infinity Edge Seal и трети левел по тушки. Също много силно по. Чушката колко демидж прави. Не успях. Много близко беше. Езрел остана на 100 кръв. И тога сега ще дефендва долу срещу чушката. Даже ще му скочи. Чушката трябва да бяга. Не прави достатъчно демидж. Пуска бариера и Слух ми помага тук за кила над Мистоган. През това време Мимо и Канова взимат Дракон. Мистоган левтва. Ерлоу го взима втора кула на топ лейн. Чушката сега Джейс го хваща. Слупи обаче веднага с чарм не пропуска. И Шайшен ще вземе кило над чушката. И вече е с Съмп Аркейп. Сорсера Шулс, Кристалайн Фляск, един Дорн Ринг и един Руби Кристал има в инвентара си. Топлейнера на обичам Паржоли. Големи грип пушва на мид. И Леди Шадо изпитва доста големи затруднения да се справи с него. Слупи сега ще вземе втората кула долу. Али се оставила втора кула горе на 300 хелт. Значи под 300 хелт. И само Лиш в момента ще се опитва да я дефендва. В момента ще се справи. Джей сега обаче ще бъде хванат от Слуп и Слуп си използва да фар граспа и го изпари просто. Канова не се намеси особено много, освен да хване за една секунда Джейс. Лейс Шадо сега бе хванат тук много неподходящо и Канова. Даже ултимат пусна чушката, сега бе хванат ултимат на Шайшен. Не успя да пусне ултимат, обаче чушката. Ще да вземе кил, сигурност. Ерлок сега се бие с Вишипър. Има ли какво да се случи тук всъщност? Но достатъчно много малко, но Ерлок е по-нагли от двамата и ще продължи да се бие с крипове. А Вишипър ще не се прибира, сега обаче ще бъде посрещен от топ с Мимо Ди Екзалтед. Това е кил. А чушката взима Алакарт. Вече са минус 2 инхибитора, играчите на Bulgarian Gaming. Минутата е 20-та и имаме 35 кила. Lazy Shadow остава без повече от половината си кръв само от едно кил на Слупи.
Слуга отново показва прекрасна игра. Сона убива чушката и чушката убива Сона. Не знам какво се случва. Не видях. Амил и Слуги взимат поредна кула. Остава вече само две кули и два инхибитора до края на играта. Докато втори инхибитор на Buffy and Gaming се върна и имаме Surrender за отбор на Bulgarian Gaming и това е едно на едно между обичан патрон и Bulgarian Gaming. Много, много силна игра за обичан патрон беше втората. Оставя малко скрина от победата. Аз се скринвам. Оставя малко музика и след малко спираме стрима. Това беше за днес. Извинявам се, че е толкова кратък стрима, просто така се получи с хедшот, че не можах да игра днес. Няма служебна загуба, тъй като имат право на един wild card, на преместване на матч по време на целия EPS. Така, оставим малко музика и ще се видим отново в неделя. Не пропускайте Apoca TV в неделя от 5 часа след обед, където ще си играе последната среща от League of Legends Nordic Elite. Мисля, че ще се играе тогава. Последната среща и от... А да, Crossfire Games, защото към момента в Power ще си играе в неделя от 8 часа ще бъде матча. А преди това ще има StarCraft 2 между Forget Me No No и Matrix ще бъде срещата. И това беше от нас.